продължаваме в тета част на днешното издание на Бизнес Дели. Тук традиционно е Николай Лефенджиев, автор и водещ на предаването темите за веники. Здравей, Митко. Какво да очакваме от днешното издание на предаването? Започваме предаването днес, първата част, с внимание към кметските и общински избори в столицата. Очертава се една много спорвана направара, както вече сме казвали друг път при теб. Някои анализатори определят като знакова за управлението на страната, не само на най-големия град в страната. Още една от така основните преднески кандидатури стана ясна след Йорданка Фандъкова и Майя Манолова. ВМРО издига Ангел Джамбаски. Да. В студиото мой гост ще бъде досегашният общински съветник от ВМРО Карлос Контрера. И първият въпрос, който аз искам да му задам и да чуем отговора на господин Контрера, е защо след като Ангел Джамбаски бе издигнат за водач на листата на европейските избори, беше логично това да се случи, след като той е един от най-активните български евродепутати и спечели отново доверието на българите да представлява интересите в Европейския парламент Брюксел. Защо сега ВМРО отново издига господин Джамбаски? Може би това, само може да предполагаме, това е идеята на ВМРО да се противопоставя едно популярно лице на двете дами, които ще водят, както вече доста хора казват, дамската битка за София. Да. Може би да се спечели повече гласове, тъй като Ангел Джамбаски няма нужда да бъде налаган, той е разпознаваем, да, има своите позиции по всякакви въпроси в управлението на страната, пък и в София. От друга страна, зад Йорданка Фандъкова стои ГЕРБ. Зад Майя Манолова стои БСП и някои малки десни партии, колкото и очудващо да е това. На каква подкрепа ще разчита ВМРО в тази надпревара? Това е другият въпрос. Така е. Като общински съветник, Карлос Контрера доста добре познава проблемите на София. Какви ще са следващите 4 години? От какво ще се нуждае София през този период? Общо казано, какви ще са приоритетите на листата на ВМРО и на господин Джамбаски за тази кампания? Това е едната част в разговора, насочена към общинските избори. Другата е, че ВМРО излезе с много остра позиция относно предсрочното освобождаване на австралиеца Джок Пол Фриман. Те си има някакво развитие по случая, да, изглежда. И ще го коментираме това развитие, но защо толкова остро реагира ВМРО, да, на този казус, след като правилото е, че решенията на съда не се коментират, а се изпълняват. Какво ще се постигне с такава позиция? Може ли да се промени нещо? Вероятно не, но защо точно сега се стигна до такава позиция и до това освобождение, освобождаване предсрочно? И другата тема, която е свързана с правосъдието у нас, това са законовите поправки, които се отнасят до съкратеното следствие. Знаем, говорили сме и преди, и в вчерашното издание, да, на темите говорихме за това, че има внесени няколко проекто закона в Народното събрание. Те се обсъждат сега на съответните комисии, да отпадне възможността за намаляване на присъдата, ако признаеш вина при тежки престъпления. Да, с една трета. С една трета, точно така. Което си е солидно. Еми да, обикновено, ако за това, да кажем, се получава 30 години при признаване на вина, 10 години по-малко, да. Да, първата част, Карлос Контрера, ВМРО. ВМРО от 17.40. За втората част след 18 часа. Втората част, току-що отминаха новините и нашите зрители и слушатели чуха и видяха. В момента най-горещата тема е фалита на най-големия туроператор в света, най-старата компания, да, Томас Кук. Фирмата осигурява между 400 и 600 хиляди туристи годишно в България. Този фалит обаче заплашва да остави без работа и да накара да фалират и много наши хотелиери, оттам нататък много други контрагенти по веригата. По неофициални данни, 36 милиона евро дължи Томас Кук на българските си контрагенти. Само на българските. Само на българските. Не говоря за... Нас не ни интересува. Да, аз не интересува. Разбира се. Другите, но... макар че сигурно... Не, това може да... връзката е... Въпросът е у нас какво ще се случи. От друга страна научих някои интересни подробности. Те са, може би, известни на специалистите, на експертите, че компанията плаща 2 месеца след като туриста напусне хотела си. Тоест, в момента сме към края на септември и след като обяви Томас Кук фалит, значи, може да не плати юли и август. Това е пика на туристическия сезон по Черноморието на някои от нашите хотели.
ако ти не платиш точно тези месеци, тогава наистина няма не печалба, има само загуба. Със сигурност. Това също е много така тревожно. И какво ще се случи, другия въпрос е от тук насетне с туристопотока за 2020-2021 година, защото след като вече казахме какъв брой туристи идват благодарение на Томас Кук у нас, дали пък до година намалението на тези туристи няма да е много повече, отколкото тази година. Говореше в началото на тази година 20%, после намалихме на 10%, сега горе-долу някъде 5-6% по-малко в сравнение със същия период на миналата година. За тази кризисна ситуация ще разговарям днес с Даниела Стоева, която е председател на Асоциацията на туроператорите и туристическите агенти в страната. Така че това ще е втората част след новините. Важна тема за нас. Туризма е много важен сектор, така че не съм много важна тема. Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването. Темите може да гледат след броени минути по телевизия Европа, да слушате и по нашото радио. Радио Европа. Новините сега толкова с Бизнес Дейли. Продължаваме утре в 16:10.